Днес ще погледнем един монитор, който определено е насочен към хората, които обичат бързите игри, AOC Gaming 27G4ZR. Тук говорим за 27-инчов Fast IPS панел с Full HD резолюция. И преди някой да каже, ама чакай малко, 27 инча и само Full HD? Да, така е. Само че този монитор има малко по-различна цел. Тук идеята не е да броим пикселите, а кадрите. Получаваме цели 240 Hz нативна честота на опресняване, а с Overclock можем да стигнем и до 260 Hz. И точно тук този монитор започва да става доста интересен за игри като Counter-Strike 2, Valorant, Fortnite и изобщо всичко, при което бързата реакция има значение. Ако досега сте играли на стандартен 60 Hz монитор, преминаването на 240 Hz определено е нещо, което се усеща. Движението е много по-плавно и веднъж като свикнете, връщането назад вече не е особено приятно. Панелът е Fast EPS, което според мен е добър избор. Получаваме скоростта, която търсим при гейминг монитор, но в същото време не жертваме цветовете и ъглите на видимост. Времето за реакция е 1 милисекунда GTG, а AOC посочват и 0.3 милисекунди MPRT. Имаме Adaptive Sync и съвместимост с NVIDIA G-Sync, което помага картината да остане плавна и да избегнем неприятното накъсване по време на игра. Има и HDR10. Няма да ви убеждавам, че това изведнъж го превръща в телевизор за няколко хиляди лева, защото няма, но е приятно допълнение към целия пакет. Харесва ми и стойката. Можем да регулираме монитора по височина, да го накланяме, завъртаме и дори да го поставим вертикално. А основата е направена сравнително компактно, така че да не изяжда половината бюро. За свързването имаме два HDMI 2.0 порта, DisplayPort 1.4 и изход за слушалки. Като цяло AOC 27G4 ZR не се опитва да бъде монитор за всичко. Ако основната ви цел е максимално детайлна картина за работа и филми, вероятно ще погледнете към QHD. Но ако търсите 27-инчов геймърски монитор, играете предимно бързи и компетитив игри и искате висока честота на опресняване, без да отивате в някакви безумни ценови категории, тогава този модел определено заслужава внимание. А сега стига сме го гледали само на теория. В следващата част ще включим AOC 27G4ZR, ще настроим 260 Hz и ще го видим в реално действие. Ще пуснем няколко игри и ще разберем дали разликата наистина се усеща или цифрите просто изглеждат добре на кутията.